Държавното отборно първенство по джудо за мъже е едно от най-силните състезания в календара на Българска федерация джудо. То се проведе в столичната зала Локомотив и в него се включиха 24 отбора от цялата страна. Това е едно от най-силните състезания през годината и най-значимото като състезание за българското джудо. Успяхме да спечелим титлата тази година. Това не се случва за трети път през кариерата на нашия клуб. През 1998 година за първи път успяхме да спечелим титлата, през 2010 и сега за трети път. Всички най-силни отбори участваха с пълни отбори, както и ние. И ние сме доволни от представането. Какви нагласи отидохте? Еми, ние отидохме с нагласите. Не всеки път отиваме с нагласите да станем шампиони, но последните няколко години ни се разминава за съвсем малко. И тая година обаче момчетата се бориха мъжки и достойно. И успяха да спечелят с 4-3 срещу силния отбор на ЦСКА на финала. За всички треньори от Кодокан това е очакван успех, постигнат с много упорита работа. Пълен отбор 7 категории, по 2 човека в категория, 14 момчета. Като нали, във всяка отборна среща имаме право да пуснем по един участник в категория. И след това накрая, когато минат 7-те срещи, който отбор има повече победи, той е победител в съответната среща. Затова е хубаво, че нали, показва колко е силен отбора във всяка една категория, а не да има отделни личности в отделните категории. Тоест, така добрата работа между вас и екипността, която съществува в отбора, е спомогнала за този успех? Еми, да, това показва, че отбора е силен във всяка една категория и ние във всяко едно място, където ни пипнеш, отвсякъде сме нали, в добри подготвени категории. Това е изключително трудно, нали, да имаш силни състезатели в 7 различни категории, тъй като те започват от 60 кг и достигат до свърхтежка, която състезателите може да са и по 200 кг. Отивахме с нагласа да станем шампиони, защото проведохме една страхотна подготовка. Много момчетата са много добре подготвени, както физически, така и психически. И мисля, че всички тайно очакваха и знаеха, че ще станем шампиони тази година. За нашия клуб държавното отборно първенство премина доста добре. С много трудно, но все пак успяхме да наделем при мъжкия профил. Станахме държавни отборни шампиони. Много се постараха момчетата, дадоха всичко от себе си. Резултатът беше шампионска титла. При жените имахме шанс до много повече да постигне. Случиха се някои недоразумения, но случи се. Спорта е така. Има губещи и победители. Какво вие превъзхождахте останалите отбори? С подготовката. Нашите деца бяха изключително много подготвени, мотивирани да се докажат и това помогна най-много да спечелим. Състезателите също са били убедени в успеха на отбора. Самото състезание премина много добре за целия отбор. Победихме 3 срещи, ставахме шампиони, всичко беше по план. Ти колко срещи изигра? Аз играх 3 срещи и 3 победи. Противниците, с какво успя да ги превъзхождаш ти и да ги победиш? Просто бях по-добър от тях и знаех какво правя. Какво се дължи успеха на вашия отбор? Ми на усърдни тренировки, тренираме всеки ден по няколко пъти. А постоянството води до успех. А ти с каква нагласа замина за това състезание? Очакваш ли тази победа? Разбира се, ние знаехме, че ставим първи, по-добри сме от всички, тренираме най-много. Нямаше какво да стане. Следващото предизвикателство за джудистите на Кодокан е състезание в Перник. Тази седмица ще участваме на Държавното първенство за младежи и девойки, което ще бъде в град Перник. То ще бъде индивидуално първенство. Тук се надяваме на нашите таланти от спортното училище да покажат на какво способни. Тая година да спечелят призови места и да успеят да участват на младежките световни европейски игри. На призови места и още много медали се надяват всички треньори на спортен клуб Кодокан.